Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов и продължаваме нашия разговор с доктора по биология Светослав Александров от Българската академия на науките, създател на сайта Космос.бг. С него си говорим обаче за космос, не толкова за биология, ама може би понякъде и за биология, защото може. Стигнахме до извънземните. Ох, да. Така, говорихме за това, че не бива да отричаме на 100%, че е възможно да има извънземни посещения, дори някакви и в момента, тъй като не всичко е обяснено. Макар, че не, няма доказателство. Може би са някъде там. Може би са те. Да. Добре, има обаче, господин Александров, много твърдения за доказателства, че извънземни са посещавали Земята още в древността. Вау! Да. Чувал съм го, между другото. Да, на времето имаше една много популярна книга и филм, после направиха по нея на Ерих фон Деникен, който по най-различни артефакти, исторически открития от различни... Да. Аз май съм го срещал в Наука и техника на младеща, бровите от 60-те години. Аз май съм е чел и май съм гледал и филма, но вие сте млад. Да, но така ще и аз съм чел някой от тези старите книги от архивите. Така да е, но той сравняваше много такива обекти, исторически построени, а и статуи, скулптури, текстове от различни региони на Земята и вареше от тях извода как те са навързани и това са очевидно дело на извънземна цивилизация. Сега, малката подробност е, че когато го беше правил това нещо, забрави да каже на зрителите, че не просто сравнява различни райони на Земята, а и различни епохи, различаващи се понякога не с десетки, не с стотици, а с хиляди години. Но така. И все пак. Колеги, ще покажат малко кадри. Имаме включително една българска църква тук в Благоевградско, в Родопите, всъщност, западните Родопи, която очевидно се виждат рисунки на майна ракети, скафандри. Майна скафандри. И така, ето ги. Така. Ето го, да. И сега. Извънземни посещават Земята в древността. Факти, доказателства, спорове, биология, защото тези извънземни много приличат на хора, само че видоизменени хора. А точно с първо това ще да ми бъде първият... Почнете като биолог с това, да. Коментар, защото ние не знаем дали еволюцията на другите планети би довела до хуманоиди. До така наречената бипедална форма, двукрака форма. Защо... Това бипедална прозвуча по друг начин, но разбрах ви, двукрака, да. Така? Имам предвид, че става въпрос за едно уникално явление в еволюцията, защото ние не знаем колко често се среща разума в Вселената. Ние не знаем поради простата причина, че динозаврите са живели на Земята милиони години. Да. И това, вероятно, не е довело до създаването на интелигентен вид сред тях. Или ама те и бозайниците са живели до милиони години, десетки милиони, и не е довело до създаването, докато опа, по едно време не се е появил Homo sapiens sapiens. Да, вероятно, в едно уникално в една уникална обстановка, която е принудила всъщност да тези първични хуминиди да преминат към така наречения бипедален двукрак строеж и съответно до развитието на мозъка. Дали това е било съответно недостиг на... Сега съм растителен учен, разбира се, но съм чел различни хипотези, които са могли да доведат до изправения строеж и съответно до развитието на на мозъка и да се използват на необходимите инструменти. Примерно, ако няма храна, да се налагало с камък да разбият коста вътре и да търсят какво има вътре или съответно... Някои животни, дори птици, си служат с инструменти, с клечки, например, и така, маймуни също, да. А казахте динозаврите, дали пък ако по някаква причина те, говори се за глобална катастрофа, астероид, метеорит или не знам какво си, паднал на Земята или нещо друго, но дали ако те не бяха изчезнали пък, не беше възможно
да видим разумни динозаври. Само... И те са били да. Част от тях. Бипедални, само... т.е. на два задни крака. Някои от тях са били хищни, някои са били всеядни, като хората. Сега според така по-съвременните научни гледища, динозаврите не са съвсем изчезнали. Птиците се водят динозаври. Да, оцелели динозаври. Са, да. Така че да. Реално единствените оцелели към този момент динозаври представляват птиците. И ако канарчето ви изведнъж ви проговори или папагала ви, може пък да е следващият разумен вид. Както и де, нали, ние се отклонихме, но като ставаше въпрос идеята за извънземните, не знаем дали на същите, на другите планети ще възникнат същите условия, които ще потикнат до появата на хуманоиди. Както... ние го приемаме, като ние екстраполираме базата на това, виждаме хора и си представяме, че извънземните най-вероятно ще приличат на нас, но това изобщо не е сигурно. А всички рисунки обаче, статуетки и така нататък, които ни се представят като доказателство, че това е нещо, нали, извънземен с скафандър, всъщност показват една изключително хуманоидна, хуманоподобна, човекоподобна фигура. Не е нещо друго. Освен ако... Так влизаме в сферата на спекулациите, не влезем в теорията на направляваната панспермия. Това какво означава? Пак едно, така да скаже, ученическите ми научни любови. Става въпрос за това, че животът не е еволюирал на Земята, е дошъл от космоса. Заселван от космоса, може би и съзнателно дори. Някаква цивилизация, която изпраща... И разбира се... То за това е панспермия, да. Да. Тази теория си има своите вариации. Едната е, разбира се, спонтанната, т.е. структурните блокчета, аминокиселините, примерно, или даже бактерии са дошли посредством от другаде, посредством комети или астероиди. Или даже, ако не се лъжа, Фред Хойл май беше привърженик на точно тази идеята, че става просто за направляем панспермия, че извънземни цивилизации са тези, които разселват животът от една планета на друга посредством техните космически кораби. И ако те са хуманоиди, евентуално биха заселили Земята с хуманоиди. Но това пак е, разбира се, в тезата на спекулациите, защото доказателства за това няма. Има ли обаче доказателства въобще как е възникнал живота на Земята или още се спори? Питам ви точно като биолог. Точно като биолог отговарям, че не случайно една голяма част от земната история е скрита и затова използваме понятието, което се нарича криптозой. Земята е на повече от 4 милиарда години, но голяма част от тези милиарди години всъщност са скрити от нас и почти няма фосилни доказателства. Открития живот, където виждаме или така речения фанерозой, това са през последните няколко стотин милиона години, реално. И това е съвсем една много малка част от историята на Земята е видима за биолозите, реално. И пак като учен да ви попитам, самия факт, че имаме достатъчно доказателства и за еволюцията на видовете по Дарвин, но и за генетичните мутации, които настъпват следствие на редица фактори, появата на нови видове, усъвършенстването му в изолирани райони и прочие. Всички тези открития опровергават ли сътворението, битие? Тоест, наличието на нека да не ми се обиждат вярващите, аз самия съм православен християнин, но наличието на Бог, на Господ, на виш разум, виш дух, така да го наречем, който сътворява, който е сътворил, дават началния тласък, така да се каже, на всички тези неща. Не бих казал и даже бих казал, че един от най-големите учени в областта, професор Франсис Колинс, който стоеше за проекта Човешки геном. Той е вярващ християнин и признава еволюцията като механизъм на сътворение и даже има един голям апологетичен сайт основал, обединяващ учени, които няма проблем с еволюцията. Той сайт се казва Biologos, ако нали, хората се интересуват, нека влязат в Google и да напишат Biologos, да прочитат колко много християни има
които вярват в това Искате в Господ, да кажете, че, и че няма проблем с еволюцията. Вярата или поне християнската не влиза в пряка колизия с данните на науката. Не. Аз обаче се питам, изкачваме вече от темата, но аз се питам, нали, все още най-утвърдената и смятана, да има още спорове, но смятана за най-възможна, не само хипотеза, но теория за възникването на Вселената, на нашата Вселена. Е, тъй наречената теория за Биг Банг, за големия взрив. А преди този голям взрив не е имало пространство, не е имало време, общо взето не е имало нищо. Тоест от нищо се е зародило нещо, което започва да се развива и ние сега изследваме, връщаме се на космоса, защото и такива космически телескопи направихме. Реликтовото излъчване още от самото начало на зараждането на Вселената. От тези първи милионни части от секундата на нейното съществуване. Нали така? Но, добре, въпросът е хубаво, ако е нямало нищо, то откъде е възникнало? И тук не се... Това е много, много, много хубав въпрос. Точно поради тази причина много учени, дори в самият Фред Хойл до последно не признава теорията на големия взрив. Всъщност, доколкото легендата гласи, е именно, че на маса, на неформален разговор в учени, имало спор точно между господстващата, преди да се натрупат доказателства за големия взрив, steady state теория и другата теория, че Вселената е имало начало. Да, българския клуби, че аз ви разбирам, участвам да, зрителите. Да, да, извинявам се много на зрителите, но в общо време, но в общо ли дали Вселената е имала начало или не е имала начало? И винаги си е стоял в това положение. И точно тогава Фред Хойл казва, вие ще кажеш, че Вселената е възникнала, не е от някакъв си голям взрив. Тоест самото понятие голям взрив идва като ирония. В смисъл, защото той не е харесвал господин Хойл самата идея, че Вселената има начало. И поради тази причина имало доста големи спорове между хора, на които не им се нрави самата идея. А много от привържениците на тази хипотеза за времето си са били вярващи. Ако не се лъжа, сега мога и да бъркам, но Люметър, Люметър е бил вярващ. И той е бил даже в действащ свещенослужител, ако не се лъжа. Сега не мога да претендирам, че познавам добре космологията, но самата история за развитието на големия взрив е, защото аз съм биолог, разбира се, но е изключително интересна, точно защото заради идеята, че Вселената има начало, не се е харесвала на известен кръг от учените, но в последствие доказателствата се натрупват, разбира се, особено покрай откритията на далечните галактики, червеното отместване, които действително показват, че Вселената е започнала от една точка и че вероятно е имала начало. Да, и всичко това се навързва с много доказателства от тази част на физиката, която е след Нютон, да не влизам в научна терминология, но аз си спомням, че по този повод велики Алберт Айнщайн беше казал на Макс Борн, ако не се лъжа, по повод квантовата механика беше нещо. Бог не си играе на зарове. Да, по принципа на неопределеността и така нататък. На отговора е бил, а ти кой си, че да казваш на Господ какво да прави? Сега, разбира се, че тук е хубаво, че си ги дискутираме в предаване, но телевизионно предаване не е научна статия, нали? Не е научен форум. Не, аз за това се опитам по-просто. Но хайде аз да го... Добре, разбирам, че за атеистите случайностите са голямо изкушение, защото като чуя случайност, как може Господ и да има случайност? Е, добре, зарът, който генерира случайни числа, не е ли построен от интелект с тази цел да генерира случайни числа? Тоест направен е нарочно от хора да генерира случайни числа. Искате да кажете, че Господ може да направи нарочно
генерация на случайности. Да, разбира се, да. Защо? Тоест, и това не е отрицание на, на идеята за съществуването на някакъв виш създател. Разум. Точно това го прочетох в BioLogos от сайта на учения Франсис Колинс. Да. Само, че той трябва ли да прилича на това, което си представили хората в древността, нали, благия старец с брадата, или пък страдалеца, нали, с странения венец, или пък както се го представят там будистите, мюсюлманите и прочее. Ами, или това е просто човешка представа? За... Човешка представа. Но то в край сметка, нали, сега има и спорове как точно е изглеждал Исус и така, че е вероятно тема, не изглежда като рисуван по иконите. И даже имаше наскоро гледах една съвременна реконструкция на това как вероятно е изглеждал Исус. Еми, взимат такива типологични черти на хората, които по това време са населявали този район на Средиземноморието. Известно е, че, нали, поне според Евангелията, че той има еврейски происход. И типологично взимат, само че както типологично взимат, така и би могъл съвършено иначе да изглежда, поред причини. Но, но идеята е, нали, че ние тук си говорим, но това, че, нали, хората примерно вярват в извънземни или че хората вярват в Бог, това по никакъв начин не противоречи на, на науката. Нали, няма конфликт между наука и вяра. Тоест, нито доказва съществуването им, нито отрича съществуването им. Да. И двете неща. Да. Науката си служи с факти. И аз много ще се радвам, разбира се, ако тя открие доказателства за наличието на извънземни. Но има един сръбски астроном Милан Чиркович, който казва, предупреждава. Науката е поетапен процес. Внимавайте, защото ситуации като Еврика, като Архимедовото Еврика, потап се Аваната. Еврика, открих нещо ново. Такива неща случват изключително рядко в науката. В науката е бавен, тромав процес, в който се натрупват измервания, трупа си числа, те се обсъждат, правят се заключения, след това тези заключения се оборват, идват нови обяснения и едва след много дълго, дълъг процес се стига до някакъв консенсус, който обяснява истината в, с голяма точност. И вероятно, откритието на извънземни ще следва именно този. Ще има твърдения, те ще бъдат оборени, но ще минат години преди да можем да кажем със сигурност има ли живот или няма живот. И трябва да приключим с един последен въпрос. Само две минутки не останаха. Вашия сайт отново попадна в вихъра на, на страстите, което е много, много интересно. Това е хубаво да, че сайт за, за космонавтика попада в вихъра на страстите. И то обаче пак по-актуалната външно-политическа тема, която раздира и българското общество, Русия и Съединените щати. Бога ми, кой е по-най в космоса? Руснаците изпратиха първия спутник. Изпратиха първия космонавт. Американците казаха за първи на Луната. Някои хора го отричат. Всъщност, кой е по-полнай? Очевидно, руснаците имаха шанс, ако не да бъдат втори, защото сега очевидно китайците са втори, поне да затвърдят това, което бях постигнали до това. Защото опитът и на станциите беше доста добър за Салют и Мир. И те можеха да го съхранят, разбира се. Но... Не, постиженията на съветската космонавтика... Те си безспорни, да. В смисъл безспорни, т.е. какво означава това? Като става въпрос за станции, рекорди в околоземна орбита, разбира се, това никой не може да го отрече на руснаците. Но в политически план, пътя, по който поеха през последните години, който доведе до кулминацията, разбира се, войната в Украина. Само ръката не пред лицето, да, звука. Да, да. Да. Пътя, по който поеха, няма да ги, по никакъв начин няма да ги доведе към нещо добро в космонавтиката. Те изпуснаха възможността да изпратят мисия до Марс тази година, пропуснаха срока да изпратят мисия до Луната заради недостиг на електронни компоненти, доколкото се разбират. Може би ще съхранят някакви позиции. В крайна сметка и Иран, и Северна Корея, и те са космически държави. Но те се отправили към позицията, както на времето Португалия е била топ сила в мореплаването, а в момент отива на много заден план. Така вероятно ще бъде и Русия в, в близко бъдеще, защото те вече не са втори в пилотират космонавтика, вече китайците са на второ място. И добре, наследството, двигателите на ракетите, самите ракети, нали, до неотдавна дори американците возиха с
първо използваха руски двигатели. От съветско време усъвършенствани. Новите американски двигатели през 2022 година станаха готови. Джеф Безос ги направи и вече започна ги доставя. Китайците също ги изкопираха. Космически кораби вече имат нови пилотирани. Китайците имат пилотирани. Те копираха Союзите, покитайчиха ги, да правиха ги по-добри, защото вече и отделните модули на кораба им имат слънчеви батерии. Те са по-съвършени, по-добри. Руснаците можеха и може би все още могат да съхранят част от това. Дай Боже да се отвърнат от този път и вместо да изстрелват ракети над главите на хората и в градовете в Украина, да се фокусират обратно в космическото дело. Но дали ще се случи при тази власт, аз много се съмнявам. Дай Боже, наистина. Светослав Александров, създател на сайта Космос.бг, в разговор за космоса, извънземните и накрая малко сериозно и за това как е ни велики постижения, огромни на бившия Съветски съюз, в крайна сметка могат да бъдат пропилени заради наумничев милитаризъм и имперски реваншизъм. Да. Благодаря ви, господин Александров. Благодаря аз.